Кметът на Змейово Никола Пеев вече се е срещал с представители на ИВН, за да ги информира за проблема. Не можем да стоим без да сигнализираме хората, които експлоатират трасето, да направят нещо. За да имаме гаранции, че тази зима няма да има прекъсване на тока. След основен ремонт на трасето през 2008 година проблем с електрозахранването в селото не е имало. Значи от това лято, дъждовното лято, с многото дъжд и вятър, тока Змейово почна да се къса, почна да мига, да се губи за секунди, за минути, за дни. Това е факт, който никой не го спорва. Имаше денонощия, в които по 15-16 пъти тока спира и тръгва, което е много опасно за домакинските електроуреди. Говори се, ние вкъщи успяхме, като ги изключихме, да ги спасим, но тези срилове в електрозахранването са много опасни и е много неприятно. И на един мой приятел му сгоря компютъра, където спира и идва в момента компютъра му не бачка. Проверката на трасето от електроразпределителното дружество ще приключи до дни, обещаха оттам. При нас няма подадени към този момент все още жалби за изгорели уреди. Ако има такива, призовавам клиентите наистина да дойдат в нашия ТВН офис, да подадат своето възражение. Ние ще направим посещение на място, ще опишеме уредите и съответно при необходимост ще възстановим щетата, както правим винаги в такива случаи. Петър Костадинов обясни, че в края на миналата седмица е имало често прекъсване на електричеството заради авария, но подчерта, че жалби за системни проблеми с тока не са постъпвали. Ние сме коректни към тях, очакваме и те да бъдат коректни към нас. В началото на следващата седмица предстоят срещи с представители на ИВН и жителите на Змейово.